Здравей, България! Много шум за нищо или напротив. Изкарването на стенограмата за една от срещите, за КТБ предизвика много коментари. В студиото е финансовия, бившия финансов министър Петър Чобанов, финансист номер едно по времето на Орешарски и по времето на фалита на КТБ. Здравейте! Здравейте. Здравейте. Присъствате на срещата при президента. Да, присъствам. Съвсем логично. Абсолютно. Било ли е решено още преди тази среща да бъде фалирана КТБ, предвид медийното поведение, включително и на някои институции, на някои медии? И за какво беше тази среща всъщност? Категорично не е било решено преди тази среща да бъде фалирана КТБ. Тази среща де-факто не беше за КТБ. Тази среща беше във връзка с ситуацията, която се разиграва в банковата система като цяло, след като КТБ беше поставена по желанието на нейния менеджмент под специален надзор. Тоест тази среща е по-скоро за това какво правим, така че да спасим системата и в понеделник сутрин всички хора да са сигурни, че банките продължават да бъдат стабилни и че ще си получат своите пари тогава, когато ги поискат. Вашия извод след изваждането на стенограмата какъв е? Доволни ли сте на фона на очакванията, че ще има нещо свръхизобличително? Ами аз не съм имал такива очаквания, тъй като присъствах на срещата. Това, което показва стенограмата, е политическата среда, в която всъщност тогава се развиваха събитията. Виждате, че тя е абсолютно изнервена, изострена, политическата емоция взима своя връх и по естествен начин опозицията иска да е сигурна, че правителството ще подаде оставка, т.е. ще има възможност да отиде на избори и да дойде на власт. Иска се конкретно и вашата оставка. Да, конкретно. Там замяната ви с подуправителя. 15 пъти се иска моята оставка. Ако проследим стенограмата, точно 15 пъти е споменато, че финансовият министър трябва да бъде отстранен. А не беше ли правилно? Защо да е правилно? Питам. Значи, ако тогава аз си бях подал оставката, нямаше кой в следващите 6 часа, виждате, че срещата приключва в 18 часа, в 24 часа имаме разрешение от Европейската комисия за държавна помощ. Ако аз тогава бях отстранен, нямаше за цялата банкова система. Нямаше кой тогава да свърши практическата работа. А тя съвсем не е лесна. Обикновено подобно разрешение отнема един месец. Тогава беше договорено за 6 часа, и то бяха изпипани всички технически подробности, бяха попълнени всички файлове, които комисията изисква. И в 24 часа имахме разрешение за държавна помощ за цялата банкова система, което изигра много важна роля в успокояване на хората. Другия ден сутринта Европейската комисия пусна прессъобщение, в което каза: ние стоим зад българските власти и желанието им да спасят системата. От тук нататък хората се успокоиха и престанаха тегленията. Видяхте, че тези 3 милиарда, които тогава бяха обявени, изиграха своята роля. А коментирахте ли някъде, очевидно не на тази среща точно при президента, но може би на друга или в БНБ или в някакви други формати, коментирахте ли факта, че седмица по-рано медии, свързани, някои от тях собственост направо на Певски, сочиха с пръст Цветан Василев, обясняха, че е измамник, убиец, крадец и всичко останало, което, разбира се, съвсем спонтанно накара вложителите, тези, които не са били информирани предварително, разбира се, да си изтеглят парите. Да, ние може да се връщаме до много медийни публикации. Знаете, че те почнаха далеч по-рано, почнаха в медии около кръга Капитал и така нататък. Тоест тогава се изнесаха данни за финансовото състояние, за операциите, които са правени. Но тази концентрация след скарването на Певски и Цветан Василев в медии на Певски. Това, което беше ясно и на тази среща за КТБ, че тя в момента е един вид замразена. Тоест имаме банка, която е поставена под специален надзор. Оттам нататък имаме проверка реално какво се случва с тази банка. Има ли капиталов недостиг и колко е той, знаете сами, че това, което показаха аудиторски компании, по-късно доклади, допълнителни оценки, че капиталовият недостиг беше над 4 милиарда лева. Въпросът беше, че нататък дни преди да не успее КТБ да обслужи своите клиенти с тегленията, имаше конкретна публикация, която обясняваше, че огромна част от кредитите са необезпечени и че... Което се оказа е факт. Да, и че по никакъв начин тази банка не е сигурна. Да, то имаше по радиото съобщения, които касаеха случаи и така нататък, но това се оказа истината. Mm-hmm. На практика видяхте, че капиталовия... Прокуратурата влезе в офисите. Да, прокуратурата влезе в... Което доколкото... наложи отразяването на този... Прокуратурата влезе в офиси, свързани по-скоро с собствениците на банката. Както и да е, нали смисъл... Може ли да не фалира банката? Можеше ли според вас, като се върнете назад, можеше ли да стане така, че да се търси отговорност от менеджмента за необезпечени кредити, за куха гаранция, но да не фалира и да не се загуби 3,5 милиарда? Ами това, което всъщност предложи тогава правителството съвместно с Централната банка, което следваше европейския модел, след поставянето на банката под специален надзор, беше точно това.
да се опитаме да отделим добрата част от банката. Точно това, което и вие казвате. Тази част от банката, която може да продължи да функционира, тези кредити, които са обезпечени, тези кредити, които са обслужвани, и на тази база и средства, които са публични, няма как подобна ситуация, винаги така се постъпва, да продължи да функционира по някакъв начин. Защо го направихте? Ами видяхте, че нямаше политическо съгласие. Законът беше внесен в парламента чрез депутат, господин Йордан Цонев го внесе тогава. Разбира се, този закон не беше изработен от него, той беше изработен съвместно от усилията на правителството, на Министерството на финансите и на БНБ, просто да се използва по-бързо, да мине през съответните инстанции, но в парламента вече нямаше политическо съгласие това да се случи. Така че опитът, който беше направен, беше точно такъв. Следвайки европейската практика, разбира се, в тази ситуация европейските правила са категорични. Отстранява се до момента съществуващите акционери, тъй като те са допуснали да има такъв голям капиталов недостиг. Защо? И оттам нататък това, което е жизнено, това, което е витално, трябва да продължи да функционира. Срещу това стоят депозитите на хората. И ако този модел беше проработил, тогава бихме могли да кажем, че банка щеше да продължи да съществува. И вие, и следващите правителства, като че ли не демонстрират воля да разберат кой открадна парите на тази банка? Знаете колко много малко пари всъщност са върнати там, като трябва да бъдат. Имаше едни обещания, обещанията не се изпълниха. 3,5 милиарда, къде са, знаете? Вие знаете ли, да, кой ги открадна тия пари? Ами знам това, което знаме, което знаем всички. Тоест, че има капиталов недостиг и там са откраднатите пари, ако така ги наричаме. Тоест, ама този капиталов недостиг. Еми, който го е предизвикал, който е управлявал банката, кой да ги открадне? Нали, смисъл, сега предстои в прокуратурата, в съда да влезе цялото дело. То имаме голямо обвинител. Това ще реши съда. Ние имаме институции специализирани, които се занимават с това и които са независими. Той обвинява своите опоненти и бивши партньори. Окей, за това да видим какво ще се произнесе съда, ще има ли осъдени и така нататък. Но до момента всичко сочи, че тези 4 милиарда просто са в кредити, които и вие казвате. Кредити, които нямат обезпечение, кредити, които имат обезпечение, което не отговаря на условията и така на нататък. На медии са раздавани много кредити. Та, раздавани да са на медии, раздавани са на, нали, на спортни клубове и така нататък. Тоест на всевъзможни. Политическата, вие бяхте кандидат депутат на Движението за права и свободи. Имате ли за вас извод каква е отговорността в тези процеси и съпричастността политическата на Движението за права и свободи? Ами това, което имам като наблюдение от самото начало е, че, както казах, законът беше внесен от господин Йордан Цонев. Оттам нататък през цялото време Движението за права и свободи казваше, искаме цялата истина, искаме всичко да е прозрачно. Периода преди кризата, говоря. Ами преди кризата политическа намеса в цялата ситуация от страна на Движението за права и свободи аз не виждам. В смисъл, аз нямам и толкова наблюдение, тъй като знаете, че влязах в политиката на изборите, които бяха през 2013 година, т.е. не мога да кажа преди това какво се е случило. Още един въпрос. Вътре в самия разговор, в един момент, когато Борисов и ГЕРБ настояват за политическа отговорност, Орешарски казва, че много остро ще се противопоставя на това и пуска изречението: в такъв случай аз ще заговоря за какво е правил банков надзор. Ами то е ясно какво е правил. Това изречение е абсолютно на място и точно. Може да видим как се е развила банката и откъде е тръгнала, един, през какви етапи е минала. Ако един български премиер е знал, че има нарушение в банков надзор и си е мълчал. Те стават ясни. И когато той бива заплашен, влади картите. Не, така. Те стават ясни при поставяне пред специален надзор, когато вече имаме някакви предварителни оценки и очакване, че има огромен капиталов недостиг. И тогава вече можем да се върнем с данните, с които разполагаме и статистически назад във времето и да видим. Всички сте били изненадани, че Цветан Василев не е мистър икономика, в един определен момент банката тръгва от банка, която е 2 милиарда, това е към юни 2009 година, балансът е 2 милиарда. Тогава, ако погледнем депозитите на предприятия и кредити за предприятия, са почти равни. За съжаление, в следващите години, някъде до март 2013, ако проследим, виждаме, че балансът се утроява, депозитите на граждани стават 5 пъти по-големи и с депозити на граждани се финансират това, което той нарича инвестиционно банкиране. Тоест, той пренася риска от тези големи проекти, които са за стотици милиони, върху дребните вложители, които държат своите пари там. Този модел е категорично отречен и точно този модел е трябвало да бъде отречен от банков надзор. Той е да се противопостави на тая концентрация и на това, което добре се случва. И на това пренасяне на риска. Всички политици много обичахте Цветан Василев дълго време. След като той се скара с Делян Пеевски, всички спряхте да го обичат. Този извод. Нали, смисъл, всички съгласявате ли се? Генерализирането не знам. Да, доколко, повечето от вас. Доколко е вярно, така или иначе, нали, не мога аз да направя такъв извод, да съм хранил любов към някой или политиците, не знам. Това, както казахме, е процес, който се развива много дълго време.
виждате, че започва още със създаването на банката. Вероятно се развива във времето. Да не казвам айде всички, но повечето, защото през много правителство банката се създава. Да, и както казах, през един определен период, 2009-2013, променя категорично своя модел на поведение и там се натрупват основните рискови в банката. Тоест там е заложен проблема, който после се развива във времето. Добре, благодаря ви. Имате ли кредит? Имам кредит потребителски. Добре, защото сега